Здравейте! Как е положението? Седнали сме тук на едни преговори да направим едни неща. Сипали сме си разни напитки, които рано или късно трябва да употребим. И тук не идва въпроса до колко часа ще пием и ще се веселим, а какъв ще бъде резултат. Защото ако на другата сутрин не мога да отидеш на работа, значи не мога да пиеш. Щом си решил да пиеш и да купонясваш до късно, сутринта си ставаш и като пич си отиваш на работа. Ако не мога да го направиш, значи съответно изобщо не ставаш за тази история. Вече помоля всички, когато си наливате, много внимателно сипвате в чашките и да се прецените кой колко мога да носи. Защото ако на следващия ден има някакъв проблем, вие ще сте отговорни за цялата тая работа. Консумирайте с мярка и не карайте пили. Лека нощ.